Хей, можеш ли да нарисуваш едно емоджи на червено, т.е. това малко сърце, да ми напишеш името с един цвят и с розово? Да, ще го направя. Избираме цвят. Такъв цвят. Ето написах Силви, не се вижда малко и тук е едно от моето сърце. Хора, продължавайте да пишете имена с две или с един цвят и емоджита с светове. Две или едно и може три, но четири не може. Но само да са от 1 до 3 емоджита. Избирайте си, пишете, не спирайте. Чао, аз ще си гледам сериалите и ще прибера нещата. Спирала.